Здравейте, казвам се Полина и това видео беше изцяло генерирано с помощта на изкуствен интелект. Конверсията на уебсайта е свързана с превръщането на вашите посетители в клиенти. Независимо дали става въпрос за покупка, абониране за бюлетин или попълване на формуляр, ключът е да оптимизирате сайта си за най-доброто потребителско изживяване. Уверете се, че сайтът ви е лесен за навигация, зарежда се бързо и е удобен за мобилни устройства. Ако вашият уебсайт се зарежда повече от 3 секунди, може да загубите 50% от потенциалните посетители. Скоростта има значение. Силният призив за действие води вашите посетители към предприемане на действия. Използвайте ясни действащи езикови изрази и се уверете, че бутоните ви се открояват. Показвайте реални отзиви и препоръки от клиенти, за да изградите доверие. Хората са по-склонни да се конвертират, когато видят, че други са имали положителен опит. Използвайте инструменти като Crowd.AI, за да предоставите персонализирани отговори на посетителите. Моменталните отговори и персонализираните препоръки могат да увеличат вероятността за продажба с до 30%. Свържете се с Crowd.AI, за да видите как можем да подобрим конверсията на вашия уебсайт.